големия празник Никулден сме посветен на Свети Николай Мирникийски чудотворец. Е много обичан, много тачен светец не само в православието, в целия свят и не само в християнския свят, но и в дуговерците, които го почитат, защото има много свидетелства, както е помагал и на езичници, и на дуговерци, и който със своята нищета придоби богатство. И той беше богат човек и влезе в Царството Небесно, защото своето богатство употреби да помага на ближните. Имаме много свидетелства, когато Свети Николай е защитник на такива, които несправедливо са осъдени и подведени съд на отговорно, дори осъдени от смърт, спасява и проявяйки своята сила, своята силна молитвеност пред Бога, и Бог чрез него твори чудеса още при живе. Знаеме Свети Николай как избавя от буря корабокрушенци, как обръща живота им към добро, защото вижда в тях, че също има лоши помисли. И така той е застъпник на моряците, на рибарите. И ние сме щастливи, че Бог е проявил милост към нас, към центъра на нашата община и духовно околие, да бъдем надарени с такъв патрон, покровител на общината ни. И Свети Николай винаги във всичко ни е помагал и се е застъпвал в нашите беди и нужди. И затова предлагам всички, нека да прочетем житието му, да обърнем внимание на всички негови примери и така да поддържаваме живота му, да бъдем едни достойни негови чеда. Честит и благословен да е празника на всички. Свети Николай да влезе в домовете и сърцата на всички и да им донесе това, което просят: домашния уют, здраве и напредък във вярата. Нека благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца и общението на Свети Дух, помолитвата на Свети Николай да бъде с всички ви. Амин.